Вчера вечерта се проведоха протести в центъра на София и имаше призиви за окупация на парламента следващия вторник. Това, че влизаме в еврозоната, не може да не притеснява ПП и ДБ. Мисъл? Те би трябвало да... Би трябвало, но те протести за това да не се приеме бюджет в евро. Хората, които бяха там, да го казват. Аз не съм ги гледал какво са казали, но тези хора ме арестуваха мене, така че какво се казали? Които бяха на протестите са ви Да, тези хора, Петков, Асен Василев, те бяха ли там? Ама те много други хора бяха там. Другите хора са там. Притесняват ли ви протестите? Само администрацията на София, на общината е 1000 души. Притесняват ли ви протестите, защото не са само представители на ПП, имаше и граждани на тези протести? Разбира се, това е най-хубавото нещо да се протестира. Целта на протеста е да се окупира парламента от това, което казахте вие, да не се приеме първия бюджет в евро. Това ли казвате или не? Не, аз не казвам това. Аз казвам, че целта на протеста е тези хора да изразят недоволството си от начина, по който функционира държавата. Аз съм недоволен и съм съгласен от това, което бизнесмена Петков каза, че решетките коват лидери. Благодаря на неговите решетки аз си възстанових ГЕРБ и силата на ГЕРБ. Прав е. За следващото, според мен, трябва да промениме избирателния закон така, че да дава привилегии на всички, които сме лежали в арестите. И от тях, и от нас, и да имаме бонус по 10, 15, 20 депутата. Мерси.